При спецакция на ДАНС с участието на прокурор от Софийска градска прокуратура към 15:30 в събота е задържан съдия от районния съд в Русе. До ареста на Николай Стефанов се стига след сигнал на адвоката и бивш районен прокурор Свилен Стефанов за поискан подкуп от магистрата. Адвокат Свилен Стефанов твърди, че магистратът му поискал 1000 лева по дело за грабеж на трима непълнолетни. На 4 февруари те ограбиха 34 лева от свой връстник. Рушветът трябвало да им осигури по-леки наказания и пробация. В събота Николай Стефанов дошъл с автомобила си пред кантората на адвоката на Тодор Александров 7 в Русе. Свилен Стефанов настоял още предния ден за среща. След разговора Николай Стефанов си тръгнал и бил задържан по казно на улицата от агенти на националната сигурност. Адвокатът заявил, че по време на разговора им той оставил плик в колата на магистрата. При извършения обиск на Николай Стефанов и на автомобила му плик и пари не били открити. Адвокатът е уведомил за рекета МВР, откъдето препратили сигнал му към ДАНС. Операцията била планирана и осъществена изцяло от София. Дори и председателят на Русенския районен съд Венцислав Василев не е знаел за случая. Случилото се изключително неприятно. В максимална степен уврежда и без това разклатения имидж на съдебната система или по-скоро липсата на такъв. Как да коментирам? Мислите ли, че това е случайност по време на атаки за реформа в съдебната система? Не, вижте, аз не мога да коментирам детайли по разследването. Нямам представа какво точно се е случило, между кого се е случило. Нямам никаква информация за някакви по-конкретни подробности, които знам, че ви интересуват. Нормално е подобни операции да се извършват в пълна секретност. Разбрах ви. А въпреки, че в автомобила не са намерени пари, това престъпление ли е според вас? Вижте, аз и това също не мога да коментирам най-малко, защото не знам дали са намерени, не са ли намерени. Най-добре да се обърнете към Софийска градска прокуратура или към ДАНС. Те могат да ви дадат подробности за разследването. Вярвам в обективността на разследването и това е, което мога да кажа. Разбрах ви. Един последен въпрос. Получавали ли сте някакви сигнали за корупция от страна на този съдия преди тази случка? Ами вижте, лично при мен никой не е идвал да посочи ясно и конкретно, че съдия Стефанов му е искал пари или е влизал в някакъв друг вид нерегламентирани отношения. Задържаният Николай Стефанов е завършил право в Русенския университет и има 16-годишен стаж като младши съдия и съдия в наказателната колегия на районния съд. Той е хоноруван асистент по наказателно право в юридическия факултет на Русенския университет. Името на адвокат Свилен Стефанов нашумя преди 7 години, когато беше принуден да подаде оставка по лични мотиви като прокурор в районна прокуратура заради пиянски скандал в заведение. През октомври 2008 година той беше арестуван за хулигански действия. Случаят стигна до Висшия съдебен съвет, но Свилен Стефанов предпочете да избегне уволнението и подаде оставка след над 13 години стаж в съдебната система. През 2004 година той беше награден от екс-вътрешния министър Георги Петканов с пистолет за принос в борбата с организираната престъпност. Съдия Николай Стефанов е задържан за 72 часа и е откаран в София, където досъдебното производство ще се разследва от Софийска градска прокуратура. Според член 302 от Наказателния кодекс, той ще бъде съден за квалифициран подкуп. Законът предвижда от 2 до 8 години затвор.